Грам на Няма нищо. Я си взема за там в чашката, по който иска да пие. Чуете ли, момци? Ай там е винто, който иска, ще да сналю. Няма ни дел. Има на гърта, да съм на текст. Бяха там долу на. Тук колко животни са минали, не знам. Ма се лечаха ли как? Не бе, да ти казвам, едно куче стана глас, Валя, от къде отидаха? От другия край дели. Минали са другия край са минали. От наделето минаха и пуската така вървяха отгоре. Точно така. Ма само едно. Само едно. От другия край пуската, ма не знам какво става там. Ти кучета като вървяха по сорите. Само едно. Кие го набараха? Къде го набараха? Мана ще му работа винаги се върна. Къде долу ли го набараха? Долу, кара го се. Широкия път гърмяха, самите стърваха го там, бряготе го закараха. После рейно съм гърмяха и стърваха и накрая си го трепа, но обратно дира си го трепахме. 3 часа гонка горе-долу. Няма задна, няма стояне. Какво остане? Задна няма. Какво остане? Там имаше 4 броя. Да, ма аз тук пусна. На Валю се бавим, дойде Валю пусна ги. Настигнах някъде до тук. Мъче, аз ще пуснем турна. Още отивам, всичко бяло, само гьола черен. Как ми ще да оправите почне? Гьола черен, правиха го, обаче бавно е, така насам дойдох. Гьола черен, разбираш. Обаче не знам колко часа са минали, идват е така от тази хранилка, където е била към акациите, сетя ли се? Да. Там дет миналата година те викнах, дет минаха, сетя ли се? Оттам на този гьол точно на завоя, направо върху джирите на джипа са изкарали, бил е вече замръзнал гьола, изровили са го, каляли са се. И оттам влизат по това пътче към Левски, така и вече накъде отиват. Кучета показаха, нали, да тръгнаха насам. Чакай да се обърнете с Шим. Денислав с Машуса. Машука, Денислав е пуснал някаква сурийка, 4-5 колко били. Нека ще се объри, всяко има ситуация, ще се объри, ще им куша приема. И тък да починат много кучета да починат. Какво да скарим направихме, бе? Той е рекал на верко ли? Мартина татък, той го намери. Байчо, ако ги изяля. Ваньо! Ай, Ваня! Пусти кучето! Дай кучето, Ваня! Само отгоре, пък отдолу твърдо и наш ган. Дай го тук. Храни го малко да тева. О, това е готово. Готова. За евенто. Да. Да му изкарат контрафилите бомби. Хайде тя младите, дайте го и тук е така на рамото ли, тук, хайде. Нека гледат, ти ще гледат. Подуши кръма, и под марията му излизат тева. Дайте му и тук да маним патроните, сетка коцката правите. Аре, дайте му изкарат. Хайде, не било. Не знам какво стават, Мария. Сега умеята се научиш. Ай, стиг, стиг. Не му болят ръцете. Еба, пак не ги е нацепил те кучета, това плет, не знам. Той го е срал, бяга. Ага, бяга, ти. Ти сега да видиш какво прави. 200 метра бяха кучета отзад. Да, поле, у нас боксер не е, бе. Лая, те чекат, гърмиша, лая. Остай го е, остай да дърпава. Къде нещо е? Остава да кънява като... Пусть му скане мадята. Готово е, бе.
Че не е Валю, вчера ме видя, вика, направо горде она. Викам, че е... Да сваля как немojte, а? Да сваля циглов, като е това мъртъл той тук дай. Не цили зад мене. Сега. Сега! По-малко дърпа. Он ден дърпа или кожи, я му рязах ето това. Да мене пусне го преден за хата. Да му дреш отдото, пъква. Я отдо няма Ама се го познава. Той, ако не слуша, аз го направя челек да го е.